Да, Фенди ти бъде. Архия катаграфиш. Това има сте си лайв. Здравейте! Ще изчакам да се съберат няколко човека и да кажа това, което исках за село Ягодово, за нашата махала. Защото групата е създадена за тях. 4 гледат в момента. Не се вижда кой гледа обаче. Те са си влепа. Не, екси. Нека да каже някой дали се чува добре. Аз иконата от тук не я виждам добре. Це в ти си влепа малко. А в ти ми влепо, не го да влепо пьосене. Еди. Да ти да влепо. А пе, да не се фиге. Фотографство от их така ни да фотографувала. Архия катаграфис инвандо. Лепата? Да, нехте бъде. Да е фотографство на математика. 7. И ти да влепо пьосне влепи. Ще падиш киш томати? По. Да да се. Окей. Няма значение. Xe να σε έφυγε πάλι. Ξέρεις, όταν κάνεις live, συνήθως βλέπεις πόσα άτομα σε κοιτάνε. Επιτρέπεται αντίστοιχη προβολή. 4 φύγανε. Τα μάτια μου ακόμα κόκκινα είναι. Няма нищо, няма да изчаквам повече. Те после ще го видят, който иска да го види. Значи исках да направя този лайв, да кажа няколко неща там за младежта в повечето тази група я направих за младежта от махалата от село Ягодово, защото наскоро се запознах с хора от северната част на България и аз не, че не знаех, но се запознах с наистина много учени хора от там лудари. И ми стана много неудобно, че аз поне от моето село, от Ягодово, няма нито един завършил висше образование. По-скоро има един в момента учи, Иван Мирчев, нашето момче, и браво на него. И просто ми стана много неудобно. От Северна България хората са изкарали учители, кметови на село. Има и съдия, изпълнител, има военни в армията, а при нас няма нищо. В Димитровград мисля, че има малко хора, които са изкарали висше образование. И просто е много жалко, че между нас няма никой, младежта, като че ли някъде е заседнала и няма никакво желание за развитие. И затова исках, тая група я създадох с едно такова огромно желание нещо да ги подбуда, нещо да им дам пример. Аз по-късно ще сложа и хората, с които се запознах имената им. Учители, има жена адвокат, която живее в Англия, има едно момиче, лудоряса, завършила е в Гърция и учителка. Една друга по-голяма жена, учителка също в момента е в пенсия. Тя също е изкарала 2 висши образования. И това ми беше целта да кажа за тия хора.
че не сме толкова, имаме възможност. Стига нашите деца да поискат от сега нататъка. Мисля, че вратите когато човек е образован и знае и иска, аз мисля, че няма затворени врати за тях. За един човек, който знае и може. И това ми беше мисълта. Няма да ме уморявам много. А другото, което исках да кажа, че на времето, когато бях през нашата епоха Делади, през комунистическо време, се провеждаха ленински съботници. Сегашната младеж сигурно е чувала за това нещо, но аз не вярвам да са го правили. Даже не знам сега в училище дали го правят. На времето правихме ленински съботници. Един път, да кажем, в месеца или два пъти и почиствахме района, където живеем, където учим повечето. Тогава почиствахме района на училището, парковете и беше нещо много хубаво. Просто децата, както сега в Япония, например, в японските училища няма чистачки. Да, дори и най-малките почистват училищните заведения, без да се налага да слагат чистачки. Та си мислих дали не можем да въведем и ние в нашата махала поне, да се организира младежта, за да стане едно почистване там на махалата, където живеем. Защото е много жалко положението там с хигиената, а толкова са обикновени нещата. Всеки би могъл да си почисти отпред. Дори навсякъде има такива цветя, села съм виждала, покрай оградата и се засяват, има такива цветя, които са пълзящи и Пасхали пуска оттатък, пак български. И става много красиво, както сме виждали в Гърция. Става баросване с вар, са билосват. Се паракало клиселени, а кугите подо. Искам да кажа, че би могло да се измени той облик на махалата и да се говори, че махалата, там живее малцинство, да наричат ни всякакви и с право хората мислят, защото когато наистина не искаш и се обиждаш от това, което да наричат българите, иначе ти можеш да го промениш. Ние българите в никакъв случай не можем да променим отношението им към нас и да ни наричат всякакви. Това зависи от нас и най-вече от младежта. Не знам дали се чувам даже. Никой нито ме поздравява, нито едно здравей. Нека да напише някой нещо. Никой. О, много жалко. Та исках да кажа и другото, то сега ми идват мислите. Ако има желаещи деца, например, от завършили средно образование, искат да продължат висшето си образование, но нямат средства, да знаят, че има начин да им се помогне. Изявят желания и да ме попитат. Има хора, които са готови да помогнат, защото е много важно продължаването на образованието на едно дете и дика от махалата, защото при българите това е сигурно, че едно дете трябва да следва и да си вземе образование, някаква по-хубава професия, за да има един по-хубав живот. Докато при нас ударите в нашия район Делади, това нещо го няма. Не знам защо се губи това желание при децата и това нещо. Стига да искат. Винаги, когато иска човек, винаги се намира пътя.
И мога да видя да кой ме гледа. Те ще мало безинтересна съм, никой не ми казва едно здравей. Поне да напише някой дали се чува. Скучно ми стана, няма с кой да си говоря, значи ще трябва да затварям, няма смисъл. Това исках да кажа за това нещо. Спомням си, аз една година се бях прибрала в Ягодово от Гърция и бях организирала тогава по-малките, сега са пораснали. Здравей, Пепи, здравей! Най-после се обади един човек. Здравей! Искам да кажа, една година се прибрах от Гърция и тогава бях събрала малките деца. Тогава бяха на Леля, Мича, внучето, Васко. Доста деца се бяха събрали. И бяхме почнали да чистим улиците. И тогава много хора ни се присмиваха повечето на мен, че бях организирала децата. И почнахме с колички, с лопати, с мотики да копаем отвънка на хората пред вратите, дори да им събираме там тревите, буклуците. И накрая пък хареса им. Някои се застрамиха и почнаха сами да си чистят отпред. Така че много съжалявам, че ме няма там в България. И съм сигурна, че ако бях, щях по някакъв начин да помогна. И това ми беше от малка още мечта да променя мястото, където живея, защото много ме болеше, когато се говореше за махалата по този начин. И до някъде имаха право, защото не е случайно, че хората наричат така. Обикновени неща, които можем да правим, да си почистваме поне отпред пътя, където живеем, пред къщата ни, да се изкопае тревата и да не се хвърлят боклуци надолу. Ако си беше почистил всеки пред къщата и пред двора, пред входната врата, нямаше да е такова това положение. И така. Пепи, кажи нещо, само ти. Другите ги мързи майче. И другото, което ми прави впечатление, че при коментари и такова, до такова положение сме стигнали, че даже намързи да напишем нещо, някакъв коментар и за по-лесно изпращаме тия човечета, които са толкова вече банални и смешни. Хората сме станали, просто не искаме дори да напишем две думи. И понеже с това контактуването става все по-често по интернет, защото вече никой няма по къщите, останали са възрастни хора. Моето поколение, по-малките са почти всички навънка. Това е начинът на контактуване. И така ще прекрата. Не вярвам, че няма оправени махалата, Пепи. Не вярвам, че няма. Просто сме станали егоисти, няма тая привързаност, която имахме едно време между хората, когато си помагахме. Аз се спомням при строежи хората, ако се каже, че някой си налива там плоча, всеки тичаше. Никой не гледаше нищо, нито пари искаха хората, нито нищо, всички си помагахме между нас. А сега никой, просто гледат на Саир,
Завчера научих за това нещо, което е станало там, този скандал между Бърка, момчето и там хората отзад от махалата. И били са го, значи всички са станали лудари, там са гледали сир. Това е много жалко. Как може те да са толкова сдружени да държат един на друг, а пък ние хората от родарите да сме толкова студени и сме станали гледаме сир. Трябва да се сдружим, това зависи от нас. Това зависи от нас. Управането, това казвах, че няма управане, не е така, защото там все пак живеят хора и всеки ако малко, и всеки има, би трябвало да има малко чувство за да уважава себе си. Друго, каква тема да засегне там от махалата? Всъщност има много теми. Аз съм сега в един процес, тук чакам да стане нещо. Запознах с доста хора, влиятелни лудари от Северна България. Искам да разбера нещо, дали можем да направим с тях и да по някакъв начин да се помогне там на махалата. Виждам, че кошовете там за буклучийските кошове са станали, те са толкова вече стари и трябва да се сменят. Никой ни... Сегашният кмет на Ягодово, аз не вярвам, че ако се съберат хората и има там един отговорник да иде да каже, че кошовете са се развалили и просто и да има някаква програма там да се спазва, да ни става това разхвърляни там на буклуците и да се затварят най-вече, когато всеки си хвърля буклука и го затваря, да има капак, да ни влизат вътре котки и кучета и да търсят и да става някакъв ужас там и да мириш. И би трябвало да се засегне този въпрос с кошовите. Аз се виждам на екрана с някакво закъснение. Не знам дали при вас е така. Елена Богоева казва, че е казала нещо, обаче тук при мен не ми излиза, Ленче. Иска ли някой да се включи с мен да говорим тук? Лайв. Ще се вижда и неговото лице. Ленче, съжалявам, не знам защо не се явява твоя коментар тук. Добре, майче ще го прекратявам лайфа. Няма много желаящи да си говорим така, да разискваме някакви теми от махалата там от Ягодово. Явно няма никой интерес. Или са заети хората, не знам. Окей, затварям и ако има нещо, някакви коментари после, можем да ги обсъдим отдолу. Айде, желая ви лека вечер.